Тъй като напоследък доста колеги в кавички така пишат против нас и против това, че инкубаторите не били добри, нашите и не поддържали температурата, искам да ви представя един полуавтоматичен инкубатор за около 80 яйца, 75-80 яйца. Ето сега ще приближим към терморегулатора да видите как сменя през 1/10. Така, нека да го отворим сега, примерно с цел да завъртим яйцата, да наклоним рамката, която е вътре. При това положение той се охлади. Дали температурата ще падне. Нека да видим как ще я дигне сега и как, на колко ще задържи. Ето, так влиза в режим. Сега, докато се темперира, ще бега с 1/20 и после се темперира и ще се оправи. Мисля, че вече се оправи. Сега ще разберем. Да. Това са нашите инкубатори, които постоянно се оплюват от разни наши колеги, където казвам пак кавички, да си произвеждат вкъщи домашни инкубаторчета и така нататък. Благодаря ви за вниманието.